Здравейте на всички! Ето е поредният кладенец. Тук бригадата е голяма. Чакъла се носи. Тръбите пуснахме. Кладенецът е готов. Ако някой има интерес, може да се свържи с нас на 089 200 3166. Този чакъл го слагаме за дренаж, да не се пълни водния стълб с кал и така нататък. Благодаря ви. Ако има нещо, може да ни се обадите или да ни пишете.